Когато ми предстои уикенд с гмуркане, обикновено нямам търпение и започвам да следя прогнозата още от сряда. За събота, 27 август, прогнозата беше чудесна. Лек западен вятър в петък и почти пълно безветрие в събота. Идеално за плуване до по-далечни рифове и дълбоки гмуркания. На влизане имах неочаквана и интересна среща. Много беше спокойна, дори любопитна, докато не навлязах прекалено много в личното й пространство. Тогава бавно и спокойно се оттегли, а аз се насочих към дълбокото. Първите няколко гмуркания винаги са с опознавателна цел. Да видя дали съм намерил точните камъни и да проверя какъв е живота долу, с надежда да има хищници. Бях на точното място, но само враните бяха там. При това детската градина. Големите стояха на безопасно място точно на входа на дупката. Явно ме познават вече и знаят, че не ги стрелям в къщата им. Още едно гмуркане близо до края на рифа, в най-дълбоката му част. Все още се въздържам да стрелям по враните и спаритата, въпреки че са с добри размери, в очакване на някой хищник.
След като се убедих, че хищниците ги няма на дълбокия край на рифа, реших все пак да опитам да взема някоя по-едра врана за хапване. Враните се бяха прибрали, но тази дебела морска хиена явно беше добила смелост, каквато не е присъща за вида им. Големите са винаги много предпазливи. Добре, почти винаги. След изстрела почти винаги сменям мястото поне с стотина метра. Този път реших да проверя една зона, където рифа прекъсва. Там в един своеобразен канал между двете му части съм виждал лавраци няколко пъти. Докато гледах надолу в очакване на някой лаврак, тези паламуди ме изненадаха, минавайки високо горе. С този сватбарски изстрел щеше да е чист късмет, ако ги бях оцелил. След спокойния последен уикенд на август, от първите дни на септември морето явно реши да се ядоса. До последно имах колебания дали в събота, 3 септември, ще става за гмуркане. Но в крайна сметка реших да пробвам на място, където би трябвало да е малко по-завет при силния северен вятър, който се очакваше. През нощта беше духал малко запад и беше изгладил повърхността на морето, но се личеше, че ще има сериозен мъртвак, дори в дълбокото.
Как ще влизаме и как ще излизаме е въпроса. Вътре ще е супер, само влизането и излизането. Докато търсех дълбоките камъни в края на шкарпа, имах нова изненадваща среща. В крайна сметка намерих камъка, който търсех, когато ме наобиколиха паламудите. Враните си бяха там както винаги, но аз все още се надявах паламудите да се върнат. Като видях, че паламудите явно са се заминали, в последния момент преди да тръгна нагоре, реших да стрелна по някоя врана, но не оцелих. Докато оправях харпуна на повърхността, чух шум от двигател и видях двама приятели да се доближават с лодката към мен.
С удоволствие приех поканата да отида с тях до един риф, до който нямаше как да стигна с плуване. На следващото гмуркане се случи най-интересното нещо в целия ден, но за съжаление беше прекалено мътно, за да се види добре на видеото. Докато лежах на ръба между камъните и пясъка и гледах по посока плитката част на рифа, зад гърба ми откъм пясъка дойде голям аврак между 3 и 4 кг, но нямах никакво време за реакция, преди да разпознае какво съм и да свърне към дълбокото, откъдето дойде. Направих още няколко гмуркания на същото място с надежда рибата да се върне, но уви. В крайна сметка реших да взема още една врана за ядене и да приключвам с риболова. А и вятъра доста се усили и започнах да се притеснявам как ще изляза, след като моите хора ме върнат с лодката, откъдето ме взеха. Както и предполагах, излизането беше приключение. Нямам кадри, защото камерата беше последната ми грижа, докато гледах да си опазя главата от камъните. Но както се казва, сухо дупе риба не яде.